България и Русия са два православни славянски народа, които са тясно свързани в миналото си, и е много приятно, че помните как благодарение на Русия и огромните й усилия българската държава въобще съществува отново. Много е приятно, че българите помнят и руския цар, който е в основата на българската свобода, и цената, която руснаците са платили за тяхната свобода. От друга страна, в исторически план, българите неведнъж са вземали противоположната страна в геополитическо отношение. Затова, за да се разбере политиката на България, нашите отношения или нашите проблеми, трябва да разглеждаме ситуацията от две страни. От едната страна, културната, от гледна точка на общата религия, славянската принадлежност, ние сме много близки. Приличаме си. Имаме сходна история, ние се разбираме и се обичаме, отношенията между двата народа винаги са добри. Но отношенията между държавите са съвсем друго нещо. Защото България в повечето случаи е избирала Запада като геополитически партньор. И всеки път, когато това се случи, ние се оказвахме от противоположната страна. Сега геополитическата борба между континентите, евразийски срещу атлантици, продължава и приема нов вид. И България отново е разделена в това отношение. Политическият елит е ориентиран на Запад, както често се случва в историята ви. А народът пази в паметта си любовта, уважението и положителното отношение към Русия. Нашето отношение към вас никога не се е променяло. Ние винаги сме протягали ръка в знак на дружба и нашата позиция е стабилна. Но ние не можем да се обърнем на Запад. Ние не сме Запада, ние сме Евразия, ние сме изтокът. Ако България има избор кой лагер да избере, дали източния, Русия или западния, то Русия няма такъв избор. Русия не може да отстъпи от своята територия. Русия остава постоянна. Също както постоянни остават и любовта и приятелството ни с българския народ. Що се отнася до политическия ви елит, те могат да направят своя избор. Ту избират Русия, ту избират Запада, но това е присъщо на политическата класа, а не на българския народ. Ето защо ние се отнасяме с разбиране към всички нападки и конфликти с България. Българският народ никога няма да ни стане враг. Дори общественият елит и политическото ви ръководство да вижда в лицето на Русия заплаха и да ни обявява за враг. Отчего так в России березы шумят?